Здравейте, приятели! Аз съм Александър и в този видеоурок ще ви покажа как да си набавите хостинг и безплатен домен чрез SiteGround. SiteGround е фирма, с която работя близо вече 7 години и ги препоръчвам заради изключителното качество на евтини цени. За да преминете към сайта на SiteGround, кликате върху някои от текстовите линкове, те са доста, или просто бутона към siteground.com. Кликам върху него и ето, както виждате, отиваме към сайта. След това кликнете върху Sign Up, регистрирай се, бутона. Изчакваме да зареди. Ето тук показва 3 плана, които предлагат. Препоръчвам ви да започнете с най-евтиния. Ако имате нужда след време, ще може да преминете към по-висок хостинг план без абсолютно никакъв проблем. Кликаме върху Order Now, поръчай. Ето тук регистрирате вашето ново домен име, което, както споменах, е безплатно. 11,95 евро ви спестява към 22 лева. Домен името, което аз ще регистрирам, ще бъде покупка на кола.com. След като сте готови с това, кликате върху Proceed, продължи. Изчакваме съвсем малко да зареди. И тук попълвате вашата информация за контакти. Имейла, който ще използвам, ще бъде Gmail имейл. Попълвате вашите имена. Компания може да оставите празна или да го попълните както искате. Телефонен номер с плюс 359. Така. Държава, от която сте. Град. Ще напиша София. Провинция. Тъй като вероятно сте в България, избирате просто Outside USA and Canada. То се е избрано по подразбиране. Zip код, пишете какъвто и да е zip код. Street адрес. София, Младост 1. Това е информацията за контакт, която трябваше да се попълни. Избирате си парола. Точно така. И попълвате начина, по който ще плащате, било то с кредитна карта Visa или MasterCard. Избирате съответната опция. Лично аз използвам Visa. Попълвате така, момент само. Попълвате номера на вашата карта. Тези полета тук ще бъдат затъмнени, защото използвам истинска дебитна карта. До кога е валидна? Име на картата. Вашето име на карта, което е. Трябва да бъде изписано по абсолютно същия начин. И секретния код, който е отзад, трицифрен код. Така. След като вече сте попълнили всичко, отивате на по-долното поле и избирате хостинга. Както виждате, за 12 месеца това си е избрано по подразбиране. Domain Privacy, ако искате, то около 10 долара е на година. Лично аз го махам, 10 евро по-скоро. Лично аз го махам, не ми трябва. Ето, както виждате, това стана на 76,20 евро. Също и тези екстра бонуси, които са тук, които се заплащат, разбира се, тях също ги махам. И както виждате, общата сума за плащане е 47,4 евро и 40 цента, което е близо 90 лева. Съгласявате се с правилата за използване на сайта, които може да прочетете, като кликнете върху светлосиния линк и кликате върху Submit Order, потвърди поръчката. Изчакваме да зареди. Нямам си идея защо зарежда толкова бавно. Така.
Ето както виждате, поръчката е готова. И ще отнеме може би около 2 минути, за да се създаде вашия потребителски акаунт. Ето, след като това вече е излезнало Proceed to Customer Area, значи е готово всичко, кликаме върху него. Така, ами, абсолютно всичко е готово. Тук може да кликате, ако ви трябва помощ някой от първите две, ако не ви трябва, просто кликате третото, кликате върху Proceed, продължи и това е всичко. Поръчката е готова. Ако имате някакви въпроси, използвайте контакт формата в сайта. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи.